Днес влизам в Home TV и трябва да се намеря жена. Не влизам за това, просто трябва да ви фана вниманието. Но Бенгър 10 най-накрая, ако сте нови в канала, абонирайте се и приятно гледане на всички. Guess who's back? Back again. Колко ще деградираме от 1 от 10? Къде сте, момчета? Пада един водопад. Я покажи водопада, бе. Малко от тук е трудно. А и е пресъхнал. Стабилно, това къде трябва да е? Смоги. Бас, човек. За първи път влизам между другото след обед. Винаги влизам вечерта. Ужас, малки има вейп! What? Смешно ли ти? Да. Що? Не знам, вижда само каква педал, брат. Аз? Да. Но така ти изглежда. Еми... Не баш. Ама... Малко, брат. Малко. Брат, виж момента как ти китката. Къде сме, чече? Къде сме? Ко прави жълто? Виж тук. Да се гримираше. Добре, изгледам като някакъв бумър, човек, ама... Те са да по 10 и пушат вейпове и се гримират. Галебака видях. Geçme. Abi yalvarırım bak geçme. Bak sana bir şey göstereceğim. What? Bro, what are you talking about, man? Пийте вода и не пушете цигари. Аз съм единствен инфлуенсър, който промотира вейпове, някакви напитки. Знам, че има хора, които могат ми избавят трап карта в момента, но... Не. Кой? Не искам да съм група, ама лицето изглеждаше пропорционално неправилно, човек. Какво става луд? О, майко! Цяло гледам как се движи телефона и чувам. Е много гейско да го правиш, докато дори не си намерил момиче, минаваше така през рандом момчета, човек. Къде сме? На сестра ти. Да те банат, мангал. Брат ме, обичам зеления пей. Може ли дъвка? Да. Yes. Да. Ма защо същата намирам? То в туалетната, бе, човек. Аха. Охо. Абро, как сме? Топа вие? Екстра. Кой набор си? 0-4 вие? Май. Ние сме 0-8. Какво да кажа? Добре, защото всички мъже ме скипват толкова ли? Сте жадни за шибани жени, човек. За шибани момиченца, които са в Home TV и са на 12. Първа, втора. Лоша ми напомня на времената, като бяхме такива малки човеки и не можеш да караме колата, ма влизаме все пак в колата на предната сталка и издаваме звуци такова и... Ти си от тези тиктокъри, които ще ме кричат. Аз не искам да се гледам никъде. Тогава за какво си в Home, бе? За какво си Home да те гледат хора, а? Ще такова беше. Не го знам. Някакъв побъркам потната. Ужас. То трябва да ме снима, брат, видяхте ли? Това беше Емрах Сораро. Какво става луд? Давай, свири, брат. Свири. Какво са, брат? Свири. Какво да свира? Свири, брат. Ранджанско хоро, искаш ли да ти свира? Свири, брат. Чакай, бе. Браво. Кой си, човек. Браво е. Ево, Благодаря много, че и ти му е слушал. Няма проблем, човек. Това е, подкрепайте младите хора в България, които имат талант, искат да го покажат наистина. Виждате това момче. Вкусно ли е, дядо? Яко. Крилца ли са това? Крилца, браво.
О, добре си, добре си. Нещо за пиене, някаква биричка, нещо имаш? Не, брат, аз не пия. Дали бе? Не. Еволата. Всичко научих, това не можах. Ти нормален ли си? Ти нормален си, бе. Бачка ми сега. Сега сме на почивка малко. Асилит! Асилит! О, мага! А чай, ти Асилит ли си, верно или не? Не. Баскошното човек. То не излезе ли от тази туалета, бе, човек? Как съм влязал, само стои в шибаната туалета. Имаш... Мамка му. Какво стана, бе, човек? Как намерих другия, бе? Тук що Верът има скипта, човек. Кажи му, че има бяло тук. Ето на косата от цапане. Да, махни го. Това ли? Да. Старай се. Здрасти! Много красиво! Защо ме скипта? Верът скъфа, нали? Аз тебе те знам, Мръсен. Да, брат. Аз просто да оставим да си пада на вън. Какво се плашиш, бе? Да, опре прическата, брат. То още пътува, човек. Колко време пътува? Къде отива този човек? Маците трябва да те гледат. Дай, опре. Ец. Що ме ризуже, брат? Какво става? Виж какво ми направили лока, мангал. Какво става, бе? Виж стига по боксерки. Я го пречукай, бе. Не, пижа, знае. Асили. Стига то, ще спре да ме ризва, бе, брат. Ни го това от главата ти, човек. Да. Yes! Кажи си. Повтиш нещо, кажи си нещо, има нещо в душата, ти искаш да го кажеш, просто го кажи, човек. Не, просто съм болна и заради това. Бързо здравяване тогава. Брат, свири и ти, какво си гледаш? Изгледам много грозно, като съм близко до камерата, човек. Как да речи, примерно. Нещо се е замечтал, колко накъде и как материал е бутал. Текаво е застанал, стоя, малък патал. Тежка рей, чупи стой, на краша мърде е изял. Отготял бял ял, нещо се е замечтал, колко накъде